Здравейте! Бих искал да демонстрирам един начин за направа на чепарета за морски риболов. За да стане по-ясно как се прави чепарето, ще използвам не куки и влакна, ами вместо кука ще използвам тази отверка. Вместо влакно ето този канап. И понеже чепарето се прави също и освен с куки и влакна с червен конец и с такива пера от дифюрдек, поне такава е класиката. Аз ще използвам вместо червения конец ето този канап. И вместо парченце перо, ето такъв пълнител химикалка. Значи първо взимаме влакното, т.е. канапа, и правим обикновено възълче, но голямо, двойно. Взимаме куката, т.е. отверката. Значи това приемаме, че е острата част на куката, а това дръжката, че е лопатката на куката. Може би трябва тук малко да удържа края на кабела. Глупости говоря. На канапа. Т.е. на влакното. Значи взимаме куката, поставяме така. И взимаме канапа, т.е. червения конец. И го поставяме да сочи към края към лопатката на куката. Правим 3 намотки. Намотките се правят ето така. Намотките трябва да обхващат куката и влакното. Това беше втората. Третата. Той хубаво след всяка намотка да се затяга по-малко. Така, взимаме парченцето перо, т.е. пълнителя. И започваме да правим отново намотки. Още 3, вече обхващащи и перото. Не е много лесно, но в смисъл и да се снима и да се показва как се правят чепарета. Това е важно да се разбере идеята, да е. Така. 3. И сега в едния момент хващаме перото и го изтегляме леко нагоре. Задържаме го с пръсти и започваме да правим отново намотки само върху куката и влакното. Целта е перото да се отдели от куката, да не върви успоредно с нея. Значи не знам дали ви казах, червения конец трябва да бъде опънат някакси, иначе може да го заклещите с колана на панталона, който носите, пък ако нямате колан, не знам, някакси с крак трябва да го задържите. Да задържите макарата. Така. Понеже вече има намотки под перото, то вече стърчи настрани, не върви заедно с куката. Така правим още 2 намотки само върху перото, но вече ги слагаме много по-назад от тези последните намотки. Така че перото отново да си стърчи настрани от куката.
че не знам дали обясних правилно. Значи това е острата част на куката и тя, нали, се предполага, че завива така настрани и върха на куката преминава, перото преминава през върха на куката. И това е, значи, тук хващаме влакното и го изтегляме. Отрязваме стърчащите червени конци, които са зелени канапи при нас. Те много здрави ти канапи. Така. Сега остава да направим още едно възълче. Значи за целта ви е необходима игла. Такава игла, обикновена за шиене. И някакъв кашон, аз една кутия използвам тук и от иглата, която е набучена в кашона, измервам 3 см. Но съвсем малко разстоянието не се вижда, затова и тук съм направил един оголемен вариант. Това е едно удължение за отверка, вместо игла. Демонстрирам. А пък това са 3 см. Все едно. Те са 10 на практика, ама няма значение. Значи, правиме тук на обикновено възълче. Най-обикновено. Ето такова. Така. Слагаме го около иглата. Слагаме на 3 см. За да определим колко ще бъде дължината на бидема. Значи тази част от влакното, което е от куката до основната част на влакното на чепарето, се нарича бидем. Основната част на влакното се нарича майка. Така. Отрязваме тук. И имаме първата кука. Една кука имаме готова.